Изглеждам като гей. Здравейте хора, аз съм Дани. Както сте разбрали от заглавието на клипа, днешния... какви стикери на футболисти в моя албум за Шампионската лига, нека да започваме. Така. Сега тук ще ви покажа, защото не може да се отлепат. И някои са от Кока-Кола. Ето ги. Първият е този, който не му знам името. Просто е така ще ви показвам. Такъв. Той му трябва лепило. Чакайте. То ще го фървам някога. Опа. Чак изпарал. Чакайте, че тук са стана объркваницата. Първия е този. Вторият е този. Фокусирай. Казвам камерата. Този ми е третия. И тук имам два спортна екипа, които няма да си ги показвам, защото те не могат да се отлепат. Не знам, клипа е тъпо. Вече аз съм взимал всичко хора. Не знам вече какво да снимам. Аз никакви карти ли нямам тук. По-нататък да знаете, че съм и футболистата. Имам златни на там. Нищо не мога да намеря. Добре, ще спъна пауза да го намеря и намерих един, който е на 200 000 нещо. Не е готино. И да. Фак, те са изпадали. Добре, ще ги залепим и тук. Нищо няма ни пречи. Нали така? То се къса албуми. Карти. Казах. Имаме ето. Сори, ще го покажам на обратно, ама някой може да знае. Това вече трябва да са футболистчетата ми. Имам още един от Барса. Тъпия Барселон. Тук няма един Левскар. Само Левски София. Който е от Левски да пише в коментарите. Не. Арде да се избиваме за един отбор. Шархекс, сори. Шархекс, не знам. Тук инструкция. Изпишеме колко карти искаме и това го късаме и го даваме. Да не остават карти, но аз още не искам. Защото е много скъпо. Около 100 лева е едно такова тесте. Ако искате 200, 3, така. Те мислят, че там са до 50, до 10, не знам. Добре, пак спирам на пауза, защото то е на 3000. Намерих два, ето ги. Надявам се да ги признавате. Но камерата нищо не е фокусирана. Умръза ми вече да спирам на паузи. Ето още един. Албум, защо ме се обръща? Защото са синьо, затова го покажам така. Тук има още един с бяло. Нямам се да го знаете. И златните ми футболистите не знам къде са. Ето са. Ще ми дай блести от злато. И другия се обикновен от Кока-Кола. И другия тук не са... не знам, не имам. Защото тук вече почват Купата на България, Купата на Франкфурт. Тук има една жена, която трябва да спечела. Купата на Франкфурт, Купата на Англия, Купата на... тук няма купи. Ето ги. Купата на Италия. И
Барса, както винаги, трябва да спечелят. Купата на Барса, виждате колко са щастливи. Хора, това беше всичко. Надявам се, че ви харесва. Ако така, дайте трудно нагоре, абонирайте се канала ми. Имам 8 абонател. Дължи се на вас. Имах 6. Ще се разорила. Пишете долу в коментарите какъв клип да снимам аз. Нямам идеи. И да, бай-бай.